Здравей, България! След като 5-годишно дете беше блъснато от кола на булевард Копенхаген в София, наши зрители ни писаха, че са подавали многократно сигнали до МВР и общината, че в района се правят гонки, че шофьорите се движат с много висока скорост там и че често минават на червено. И защо не са реагирали институциите? Това е въпросът, който възниква. Какво трябва да се случи, за да реагираш, след като ти подават сигнали за едно и също? Сега те първа ще се обезопасява ли района по някакъв начин никакъв? Вероника Димитрова е на място. Здравей, Рони. Здравей, Рони. Здравейте, ето това е мястото на инцидента на булевард Копенхаген. Хората, които виждате до мен, живеят наоколо и са подавали многократно сигнали, че тук се извършват нарушения. Дайте ни примери какви нарушения се извършват и можем да покажем. Тук всеки дневно се шофира с много висока скорост, минава се на червено, паркира се по средата на кръстовището системно и всяка вечер, абсолютно всяка вечер има гонки тук на булевард Копенхаген, както и на Цареград. По повод това, че казвате, че всяка вечер има гонки, от МВР ни казаха, че от началото на годината в 8-мо районно са постъпили два сигнала. Един на 12 юли за дрифтиращ автомобил и един на 13 септември за шум от мотори. На място са изпратени екипи, които не са установили нарушители, но въпреки това патрул периодично обхожда маршрута, понеже не отговаря това, което вие казвате и това, което отговарят от МВР. Ами явно те не отчитат нашите сигнали. Със сигурност мога да кажа, че на 16 септември ние сме пуснали сам два сигнала до СДВР. Дори да обхождат автомобили, това със сигурност не е достатъчно, тъй като това е са системни нарушения, които не могат да бъдат спрени от това, че има спорадично автомобил на МВР или на КАТ съответно. И считаме, че тук трябва да се сложи камера за скорост, която е през цялото време. Покажете ни откъде идват автомобилите, защо е висока скоростта, да нагледно да ви обясним. Автомобилите се засилват там от моста на Цареградско шосе, където има зелен светофар. Следващия светофар, който виждате тук, обикновено хваща зелена вълна и той съответно светва зелено и се засилват надолу до следващия светофар, който обикновено ги спира. Понякога хващат и неговата зелена вълна. А той... тук пресичат и в този момент виждаме деца. Изключително... Те и отиват на училище по този. Изключително много деца пресичат тук, които от квартала отиват до съседното училище, където всъщност пресичат и още една улица там. И редовно майки с деца минават от тук, разхождат ги. Ето вие с вашата близначета често минавате. Всеки ден. Всеки ден. Всеки ден ние живеем от среща и всеки ден и до магазина. И тук е едно от малкото места с широки, прави, относително добри тротуари и се движим всеки ден тук. Страхувате ли се след този инцидент? Абсолютно. Мене ме е страх да ги изведа. Страх ме. А преди това какво сте наблюдавали тук, казват висока скорост, дрифтове? Ами шофират като пилоти. Минават на червено включително и на пешеходна пътека също ме е страх да пресичам, особено с тях. И много интересно, покажете ни къде паркират автомобили. Аз бях много впечатлен. Ето там, където е... това е голямото бетонното, където е заграждението за трамвайните линии. Там сам до него паркират, да. Паркират тук между бариерата и бетонното заграждение. Вътре влизат към... И вътре в тревните площи, на където са за трамвайните линии. Също там ще му паркират. Само още... Вие предполагам, че също сте подавали сигнали за нарушения. Да, така е, но искаме просто да се обърнем към институциите, да помолим за един повдигнат полицай, защото това е най-прекият път за децата. Беше въпрос на време, малко по-надолу и некролога на момчето, което се блъсна в стълб. И тази... Кога се блъсна? Това става просто за преди 2-3 години. Но другото, което е, искаме да спреме тая зелена вълна, да станат асинхронни тези светофари, за да няма възможност да се увеличава скоростта. Но пак апелирам един задигнат полицай по цялата дължина, както на алея Яворов се направи. Ще ограничи скоростта и според мен ще даде достатъчно, как да кажа, сигурност за децата. Сега в тази връзка да цитирам отговори от Столична община. Ще извършат проверка на пътния участък с цел да се види какви допълнителни мерки могат да се вземат и ще бъде изискано завишаване на контрола от страна на пътна полиция при СДВР, както и поставяне на стационарна камера на булеварда. Това ще помогне ли според вас? За нас ще помогне, но нека това обследване да приключи днес, защото трябва ли още едно дете или още един човек да пострада на този участък. Булеварда е изключително добър.
добър, нали, като инфраструктура, но просто трябва да се помисли за сигурността на децата. Не може да обследваме така, че ще помогна по най-бързия начин това нещо да задигнат една пътека, да се направи, да се асинхронизира този светофар, да се махне зелената вълна. Една камера за скорост, ако имат, или за наблюдение. Това е напълно достатъчно на първо време, за да по някакъв начин да подсигуриме децата. Но най-големият проблем като цяло, според мен, е и липсата на полицаи през нощта. Едно време знаехме, че ще бъдем спрени. Сега просто полицията е абдикирала от контрола на пътищата. Както при нас седат под моста, но само когато вали. През нощта я има два патрула за дружба, я няма. Това е наистина закона, без превенция, безсилен. Аз не знам какво повече да кажа. Благодаря ви. Ще следим дали ще бъде изпълнено това, което казват от институциите. Вероника, благодаря ти. Ами да, наистина толкова ли е пък трудно в тия големите булеварди, особено там, където има и предвидено пешеходно движение, няма подлези и надлези, да се направи такава организация, че да бъде по-безопасно предвижването. Това с легналите полицаи вече досаждам, като го повтаряме, но то намалява скоростта. Да, ето е и идеята за разминаването на светофарите, за да няма зелена вълна.